Здравейте, това е моят първи клип и ако не виждате нещо, да знаете, защото е тъмно. По време на клипа ще говоря, но много малко. Както виждате, аз играя от много малко време. Да знам. Ето ми скин. Не, защо? Както това е Air Defense Mingame, която е в Soplex. И тази игра е малко трудничка, защото тук всичките зомбита са с брони, глави с TNT-та, малки, обикновени. Ти започваш общо взето си нищо, ако не си на по-висок левел. Както виждате, и изобщо ако виждате. Не виждате, но виждате животите. Сега около мен са се натрупали поне 50 зомбита. Които беше нищо. О, боже, идват още. Като стане ден на играта, ще разберете, но сега, подявали ще умре. О, боже. Не. Както виждате, умрях. Сега ще трябва да чакаме, ако не сте ме чули. Докато всичките зомбита свършат. И почне другата вълна зомбита. Което е малко гадничко, защото но иначе можем да ставаме зомби или друг човек, като боже, ти получих. Като ви се покажа едно кръстче, което мисля, че вие го виждате. Върху дадения предмет, в който искате. Това беше светкавата, защото някой вилиджър умря. Както виждате, загубихме играта. И ето го Soplex Minecraft. Общо взето. И ето то, като натиснете на Villager, то отгоре си пише Villager Defense. Сега ще трябва да изчакаме бая. Докато заради цялата игра. Изобщо сървъра. Мисля, че много хора. Ето, тук около мен са насъбрали малко. Един. Айде, служиме двама. 4. И 4 или 5 са. И сега ще започнем от играта. Ето влизаме. И както виждате, пак там. Тук има една недразвездава, в която като натиснете и всичко. И ето, аз съм вече на левел 5, но не съм още левел 6, за да мина към другото и сега пак ще съм боксер. И сега ще видите как започвам от началото на играта и се развивам. Но мисля, че много няма да успеем бързо да стане. Нищо. Когато стане. Сега, в крайна случай. Ето, играчите. Сега имам играч. Сега може хората излизат от тази игра. 8 играчи от 2 сме вече. До скоро.